Здравейте на всички хора, аз съм Прогеймър Денис, това е пореден епизод на Outlast 2 и това би трябвало да е финалния епизод на играта, тъй като стигнахме доста далеч, но това би трябвало да е финалния епизод на играта, живот и здраве. Само трябва да си оправя мика. Чакайте само секунда. Ето така. И да, това вероятно трябва да е последния епизод на играта, така както мисля. Not like I do. Holy sh! Она магони перфектно. Как се обръщаш да... Не ме интересува, няма да я гледам. Забравих как се обръщаш да я гледаш назад. Ай, бегай, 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 бегай. Отгоре има нещо, не знам. Брат, уна се с мене. Ари бе! Holy shit, какво върва? Ау! Ай, чуп се. Кво има, бе? Хода ли, бе? What the f... Ау. Спряха ли амагоната, майда? Да я починем малко, че аз се уморих. Find Lynn. Nothing matters but... Да. Две батерии. Той епизод според мен ще малко... У нас в цел отгоре. Той епизод би трябвало да е малко по-късишък, тъй като... Както казах, приключваме играта. Вероятно трябва да я приключим. Да, ако не я приключвам, ще направя една добавена част или просто ще... Не, няма как да не я приключвам. Според мен ще я приключвам този епизод. То ако не може да направя клип, понеже е другия епизод, ще е прекалено късто, ще от сорта на една 2-3 минути, брат. Така че да се насладим на играта за последно. Колко бавно ходена е. И не стигнах до никъде. Ко? Найс. Ха! Чакайте, ще ме щупам малко спейса. Презареда секунда. Get carry more bandages. За кое защо идвам? А! Ака. Добре, хора, чакайте секунда само. А, ака. Чаптър 15. Ай. Се случва, бе?
А, брат, аз съм напълно пиян. Съжалявам, хора. Няма го повтора. Ау! Звънаха ми по телефона, просто съжалявам. I'm beating you. Get off. Get off me. Ужасно, лак спайк, перфектно. You have to tell me. Махеса. Кой ти казва, Махеса? Not unless you answer. No. Fine. Then you have to give up. If you say I win, I'll let you up. You have to say it. You win, okay? You're such a pushover, Blake. Oh, artichoke. Държим се за ръка. Нищо добро не говори това. Нямам камера, брат. I don't know why you have to be so precious about it. Did Lynn ask you to ask me? I asked first. So, I don't know. Nerd, shut up. You are. She said to ask, didn't she? Maybe. I don't know. I just wanted to know. You're a nerd too. I know. Holy shit. Камера видях я там. А не, не е било камера. Екзит такова. Но микрофона ми е прекалено близо. Ето така. You think your parents are home yet? No. Usually not until after dinner. You think I could come over? Yeah, sure. Why? Why what? Like, why do you want to come over? I don't know. Бати тъпен микрофон. Шак, съжалявам хора, ако се издават някакви гадни звуци. Jessica? Oh, sorry, we... What are the two of you doing? Кафто, вата? I'm sorry, Father Loudermilk. То не причиняваш кошмарите, мангал. You were just leaving. Let's step back into class, please. Blake? You're not in trouble yet, Blake. You don't want to get in trouble, do you? Just stay with me. I want you two to tell me what you were doing in here. Were you misbehaving? Do I need to call your parents? Jessica, do I need to call your father again? No, please. I only want us to be friends. Nobody's in trouble yet. Does one of you think you can make this right? Jessica? Jessica, look at me. Will you pray with me? Will you help me make this right? Why don't you go along home, Blake? Don't go. Did I interrupt something between you two? Таша бъде изнасилен, чак. Then what did you want? You won't say? You know, shame is a gift from God. To let you know right from wrong. And what you want is very wrong. Go home and pray. Stay. I want you to stay. Blake, please. This is awkward enough. Nothing's the matter, but I need you to leave us. Don't. Everything's okay. You can leave, young man. Всичко е добре. Изнасилена. Ходили сте така в някакъв дълъг коридор, човек, и да е тъмно. В нашата даска няма толкова дълги коридори, човек. Я гледа какъв е дълъг този коридор.
Verstehe. Кое-как. Вижу город, чувак. Вы что, гукай сидел, брат, горе? Ау. Щупил я врата, чувак. Fuck you! Holy shit. Ah, walks back, fuck. Then I'm a god from this. Да, газ, газ, газ. Любота. Fuck! Lin! Lin! А тут фурия, брат. Ау. You're pregnant. How are you pregnant? Please. I don't want to die here. I don't want our baby to die here. I won't. I won't let them kill you. We have to get out of here. Костням. Дравчета-то конч. А, да фак на колеса мое. Ау. А, тук има някаква пътека. Аре стига, бъна, де съм работа? И супер обърканата игра, чак. Аз дори не знам дали се движа. Аааа, манго. Нече пътека. Дай поне. То спочна да говоря. Я явно сме. Явно сме на прав път, да, на прав път сме. Вайдо, не знам как го намерих, човек, ужас. О, това ли са крема, честно ме? Down here! Help me down! Please, Blake!
Okay, okay. Jesus, be careful. Fuck! Fuck! Lynn! You okay? I'm coming down. It hurts. I'm sorry. I need to lie down. Back here. Be okay. Oh, shit! Come on! Come on! Holy! Oh fuck! Oh, Jesus Christ! Well, this is good. I just need them. Tu ne pala bacila to, što to je? Ale, što su to? Aj, pazi se glava tamo. Aj, v gaza. И то с нашей вина пала, чувак. Ай, пойми, бе. Умрма. То с как исках да умра, чувак. Ще нямаме батерии, хора. Дори не знам как лучше пътя, човек. The world was on fire, the baby was coming. An impossible child. Lynn said Jess was like her little sister. I don't know what I'm supposed to do. None of this is my fault. That's a wrong casa. Shit. Come on, Lynn! We have to get inside! Oh, this is a big man. Раждането. I can't do this. You can do this. Oh god.
Something's wrong. Just keep breathing. It feels like something's wrong. It hurts too much. I know, baby, I know. But you can do this, okay? Just keep breathing. Oh, fuck! Fuck! Хотя, что ему такая гадная рана, крокотая, вы шо? Айде, не скарахиваться. Ау. Няма нищо. Там няма нищо. Сега ще обяснаме, що реално толкова много... Добре, ще го каза това. Кът приключи играта. Лин умря. Haven't even kissed her yet. What? Oh. In Beauty and the Beast? Oh, you mean drama. The play. We're saving for the, like, actual night. Uh-huh. We are. Okay. We, like, cheek kiss. So, like, is she your girlfriend? Tell me, or else. Or else what? I got you again. That's the child, isn't it? My God. Oh. We're taking care of my children. To se donesao Biblijata, viždete li tamo? I'm powerless again. The child's too strong already. You've murdered paradise. God has gone silent since the storm, the birth. Who will he have if he destroys us all? Who will he have left to punish? I killed my children, all of them, every last one. There's no more perfect faith than that. And still, God is silent. Kill that child if you can. If you love anything at all, crush its skull under your heel. I know God doesn't hear dead men, but I expect he answers them. Hi. До там вот. То дебеле и то умре. Нещо не направи нещо, да, ма. Не иска да снимаме лунт. Priest dies. You didn't have to do anything. You were a child. Nobody could expect anything of you. None of this is my fault. I'm it. Tobishson. That's everything.
Holy shit. Ah, nisam ga napravio da sam ždao do majko. Holy shit, kogo beha. Baba na svički. Oh, spokojna muzička. I večer na jedna kraja den. Smijate li prs koliko momenti mi nahvatska? Прирязана ягушта. И я бял лицо туш. I'll never let you go. You'll never let me go. Now the light has gone away. Savior, listen while I pray. Begging thee to watch and keep. And send me quietly to sleep. Watchful Savior, wash away. All I've been wrong today. Help me every day to be gentle. Gentle, more like thee. И да, хора, превъртяхме. И да, Саша ви обясня. Значи, не вижда бебето. Реално, Лин казва, там няма нищо. There's nothing there, нали? Ако се загледате, има, като видите на много видеа, сянката как той държи, но реално не държи нищо, смисъл направо е. Все едно държи бебе, но в ръцете му няма нищо. Ще ви изкарам една снимка, ако намеря от някъде в интернет, изобщо ако намеря. И да, от толкова много шак се е психиасал и получава такива привиждане и аномалии, или не знам точно как се казва, от цялата, от около него, но... Да! Дано тази поредица хора да ви е харесал все пак. Абонирайте се към страницата ми и най-вероятно ще се видим с DLC-то на Outlast или с вероятно следващия Outlast. Чао, чао от мен и до нови срещи!